Е, нали си си качи снимка? Как че не си? Говорите за Михайло с много е хубаво да. Ти си служи с Райна. Майко, че ти си ги сама? Иду сама. Тя май е дръпна ракийката, а? Абе... Може да види пък май е дръпна.
Мустафа. А? Маш някакъв такъв. Хайде, ти ги бъде. Ако там, майко там е ли книги, виж, там не съм. Там трябва да съм. А, добре. Сега тунела, ако беше готов. Фил... Ме викат, не, махнах тебе, бълко се няма да има тунела. Свалихме. Свалихме го и няма тунел. Той нищо друго няма. Той ти му беше мешата да направи тунел. Да. Чакай да му трябва още 4-5 мандата. Поне. Таман на 90-100 годишна възраст. Щеш да пусне проекта. Щеха да избират такова изпълнител. А после под изпълнител. Да откраднат някой име. И можеше да почнат. Той тунел го правят, аз още бях ученик. Се чуваш, че го правят. Те го почваха, аха да почнат. Много първи копки има. О! Те от копка на копка и ще... Те могат го направят. Ще го направят. Да. Е, тук хората тук го правят, сигурно тук ще го построят, за да няма... Те под океана направиха тунел. Три месеца и ще избили парите даже. Тук в България толкова години направо... Това маша да направиха тунел от водата. Това за толкова време, и цялата стара планина ще да е пробитала. Всеки един като дари по една кирка... А това кирка, викат машинки от Китай, от Япония. Идват и... Те уния ще го направят бързо. Докато си изпи кафето и пробит. Ама нашите се няма кира да откраднат за това. Като го правят чужда фирма, как да стане? Ама как да... Майде, много пушила. Голяма фуфла остай зад нас. Пак ни нямаме тук. Почваме пясъчна буря удари по цялото. Гляди, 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 какво е газ, какво става? Пак ни нямаме такава техника. То да не гори масло, бе. Бах, то да рак. Какво ще прави, бе? Гляди, бе. О, ес, чорук бей. Изпреварва тук, гледай. С тия курници, къде бързат? Отзади не мога да види нищо за тебе. Гледай. Така е, като нямаме пари в България, като нямаме хората, е така, е такива коли караме. Караш на другите... А. Той човека не е виновен, че кара такава кола. Съм 100% сигурен. Хората ги паркуват, ние ги вземаме. Той ако тръгне да блага пари в тази кола, той ще даде една камара пари. Да, той да, по-обо... Да, да я кара докато издържи. Нас няма за хора втора ръка. От Европа. Те и си мисляли. Тия приказки не ги вярвам аз много няма, всички сме едно семейство. Много ясно, че не сме. Как може да се сравниш ли с германеца или аз с германеца или с който да е било в Европа?